Starbucks даде $500 милиона, за да върне хората обратно в заведенията. Точно след като пробва да ги махне. Аз мислех, че бизнес, който прави кафенце по рецепта, ще натиска само към машини. Оказа се обратното и това не е носталгия. Това ти казва за какво ще плащат хората в ерата на изкуственият интелект. 3 пласта. Първо, какво пробваха? Години наред сметката беше проста. По-малко хора, повече техника. По-бързо, автоматично и по-евтино. Второ, какво откриха? Шефът им, Брайан Никол, каза в прав текст, че това е било грешка. Връщат хората, връщат керамичните чаши, връщат надписите с маркер. $500 милиона, за да се смени посоката. Не защото махат технология, тя отива отзад. Човекът излиза напред, лице в лице с теб. Трето, какво значи това? Машината ще прави масовото, а ти ще си скъпото. Ти си новият лукс. Същото е в медицината, същото е в образованието, същото е в услугите. Машина може да направи кафе, но не може да ти напише името с маркер. Тревожиш се, че изкуственият интелект ще ни вземе работата. Starbucks току-що ти показа за какво ще плащат хората, но ти просто не гледаш.